Като гледам, доста хора са на линия. Значи вече са на работа. Нали, знаеш, че има... Щом са на линия, значи са на работа. Във Фейсбук има създадена група, която настоява времето прекарано във Фейсбук да се счита за трудов стаж. И това също е много сладко, ако си тръгнеш от работа. С 80% батерия на телефона експлоатирате. Пешо имаше 2 неуспешни брака. Първата жена го напусна, втората не ще и не ще. Двама се срещат бързичко. Един каза, какво става, бе, вика, разведох се. Ей, как си, бе, въртленце? Той каза, да ти кажа, първите 2 месеца щях да умра от кеф. Валю и Мари като хорят 10 години и накрая Мари казал, Валю, моля се, дай се оженим вече 10 години сме заедно, всички ни познават тук в града. Какво да направя, Марики, като майка не те харесва? Много е важно, мама.